И здравейте, потребители на YouTube, аз съм Crusher BG и с мен е Subplay. Той няма да говори, понеже микрофона е много слаб и много шуми, да не проваля клипа. Не ще готвим ясти от пари, значи така, малко куршуми, яйца, да, малко гаечни ключове да сложим, малко пари. Това е, тук са бившите ни, в смисъл умрелите наши работници. Да, текстът пак е на GTA 5. Малко така. Малко, да, решетки. Тъпото, че не могат да влязат. Малко лапис лазули. Там картоф... Макдоналдс картофките ми мязат на картофки. Те. Ще сложим... да сложим една пушка. Малко така да бъде... Как да го кажа? Да, това за всички, които са под 18 години или там... както и да е. Да. И той е нашия като хотел. На който аз ще си правя, ще си базирам сървъра. Те малко така куршуми. Тъй... Да, аз колко такива събрах. То пък не е много такива. Да, е малко... Той кой е? Той е чинче. Вижте. Малко така. Чакай. Е така малко чинче да сложим. Да придобие, да бъде сухо ястието. И да, аз имам един проблем, затова ще се върнем след малко. И здравейте, аз съм отново, правих си проблема, всичко е наред. Проблема беше, че тук имаше кофа и не можаха да влязат два айтемите. И ние решихме, че просто ако разрушим тази кофа, ще бъде по-лесно да вкараме нещата, ето виждате. И даже изчезват, както се получава в супата. Малко е така, малко тъй, малко тъй. Малко пари да фърляме. Тъй направо. Няма да работят. Това е пръчката. Да пробваме да направим на нещо. Ето ви.
Виждате колко хубаво стана. И да проверя само нещо, за път няма спирам клипа. Тук, вижте. Да, книги и глупости. Малко цветенца така ще помятаме. Така малко рандом цветенца. И също така дайте subscribe, лайк и някакви там глупости дайте, коментари, да, сетих се. И сега ще се възползваме от това, че той е AFK, за да направим и това. Тук две местенца заготвени. Ето. Сега ще го направим. Питайте. И още. Ще да го кикна, ама какво да се прави? Хората са такива грозни. Хората са грозни. Постоянно ми пишат тия хора. Взима да изкъсвам главите. Така сега малко изгорели дървета. Сега пак ще изгорят. Да, и вижте каква прекрасна гледка имаме. Това е от хотела на GTA Vice City, защото такъв е мапа. На него ще правим сървър и такива глупости. Само че без тази стая. Тази е... Don't look me. Чакай сега. Малко така да... Ще направим гъбена супа с... Гъбена супа, в която ще сложим и супли. Така, тук... Някаква глупост ще бъде. Тук рушим пода. Показва се долната стая. Само да не влезе... И да ви кажа, супли е като една... мишка, навсякъде се навира. Така че той е много такъв ловък и... В смисъл, аз го познавам него. Много е бърз, такъв... бърз движения и... Ако играете в този сервер с него, не ви препоръчвам да... Поне аз не мога да го... успоря. Вие ако можете, може да му го кажете в лицето. Яре, иди бе. Ай, давай. Сега искате ли да изчезне съплей? Чакай малко е така, да си парим глупостите. Сега само да ви демонстрирам спауна. Това ще бъде спауна. И сега ларп глупости. Това е най-хубавия ларп. Опа, ларп глупости. Глупости. Това е... Ето го, ларп глупости. Тук има VIP стая. Ще ни получавате, т.е. аз VIP клуб. Тук сме правили някакви системи, DJ система, някакви такива глупости. И сега, ето мене. Тук сме направили. Много ще грозим. Тук се грозим, че искам да снимам. И добре, това беше клипа за сега. И... Опа. До скоро.